Турския президент Реджеп Тейп Ердоган призова Съединените щати да се включат активно в разследването на убийството на саудитския журналист Джамал Кашоги, оставяйки на страна отношенията си с Саудитска Арабия. ЦРУ все още не е придало нужната тежест на този случай. Имаме големи очаквания от Съединените щати за него. Те трябва да предадат нужното значение на това убийство. Недопустимо е да оставят на страна писател и журналист като Джамал Кашоги заради двустранните си отношения с Саудитска Арабия. Както знаете, изплуваха още детайли. Например, че тялото му е било изгорено в глинена пещ. Ердоган допълни, че страната му е решена да отнесе разследването в Международния наказателен съд. Анкара вече е взела мерки да предаде цялата документация и информация на органите, които са авторизирани да проведат такъв процес. Докладчикът на ООН за произволните екзекуции и екзекуциите без съдебна присъда Аниес Каламар заяви в началото на февруари, че доказателствата сочат за брутално престъпление планирано и извършено от саудитски официални представители. След като направи няколко противоречиви изявления за съдбата на Кашоги, Рият призна, че той е бил убит и тялото му е било разчленено, след като не е бил убеден да се върне доброволно в Саудитска Арабия. Журналистът бе убит на 2 октомври миналата година в консулството на кралството в Истанбул от агенти на Саудитското външно разузнаване. ЦРУ констатира, че е твърде вероятно лично престол наследника принц Мохамед бин Салман да е наредил екзекуцията.